Днес Трифон Иванов отново беше почетен с аплодисменти, както и през годините, в които радваше публиката по терените в цял свят. Имаме безкрайно много спомени с бяганията, които сме правили по снеговете в Вонеща вода, с майтапите, които той обичаше да прави, с остригванията, които треньорите ни правиха. Трифон Иванов ще остане завинаги в сърцата на феновете, които го определят като най-добрият български защитник за всички времена. Изключително принципен и изключителен машкар, това беше най-основното за него като качество. Той беше, трудно допускаше хора до себе си, въпреки че имаше така много своеобразно чувство за хумор, често се шегуваше, имаше чувство за самоирония. Той е преди всичко един голям човек, железен защитник, не случайно пряко му е залежния. Несъмнено той остана като легенда на българския футбол, не само защото имаше добри футболни успехи, а защото преди всичко беше добър човек. Десетки фенове и приятели на Трифон Иванов поднесоха цветя пред паметната му плоча на стадион Ивайло, за да почетат още веднъж великата тройка на българския футбол.